Коста на 55 Ого, зигзаг. Къв зигзаг? Те са 4 там. И седмицата съм стопирал на 60%. Вече са ме видели. Нямам шанс там. Тие ръшвате от тук и това е ръшвате. Аз сега кой фронт да пазя? Това ще след. Средата пази най-добре. Една те 54-ка стана след на моето място, сега ще обстрела навсякъде. Дрепа и отдолу. Ако някой е спрява на дърчик на 30%. Добре. Всичко, айде да го атакуваме. Не знам. На 30. Не, оттам, не през бъя. 54-ката взема база. Може би. Отивам да го надрите. Как няма от целя, бе? Те 30-ката е на 9. 54-ката влези. Сега пак ти спомня наздателен тон, бе. Теро, върти към тебе. Не бе, аз не казвам за себе. Не мога да се оправя с медио танкове, пръщайте се бързо е! Скъси на верига. Гусеница восстановлена, можно ехать. Броня не пробита. Да, супер! 54-ката на 11. Значи, като има толкова с медио и ще си ти просто ще пазите, писна ми! Вау! Ама аз няма дам по 30 бона за ремонт и да не мога да направи един изстрел, хора. Ами къде са да те играеш с това? Какво правим? Виж тук са 5 танка, какво правим? Ми няма игра, аз ще го ще Ми не те поне да се играем сега, бакаме. какво правим? Каква ми става всеки мармури за пари, за... Ама, ти бе, даш къли, аз казвам, кой ще направи, ти пак... Нищо е. Ама знаете ли какво е? Той ми писва терора ще пазя, нищо няма пазя, бе. Няма пазя срещу тук 54-ки, бе. Ви са 5 там срещу 2 кейта по 5 часа е бил майка. Браво.